Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, първо, най-вероятно ще забележите, че малко светлината е гадничка и че тук ми седи леко оранжево. Ами, за съжаление, едното ми осветление умря. И понеже шторите са ми оранжеви и влиза оранжева светлина от тази страна. Мисля, че за днес ще го преживеете. А вие, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Преди да започнем само, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моя промокод HEX в техния сайт. Използвайки него при първоначален депозит, може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро. При втори бонус до 50% и при трети отново до 100%. Разбира се, не играйте казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега ние да видим какво ще открием пък в ТикТока. Но направи, че си се родил нисък и че си джудже. А трябва го изпратя на монстъра. Я да мога чуя. Да ти помогна, мога да пусна в Инстаграм, аз съм инфлуенсър, DMS. Помогнете му да му... Не знам как да го разтегнем това, че ако... А освен да те вържим с два коня с колесниците, примерно, и да те разпъвам, не знам. Така май няма да го разтегнем много, много ще го разкъсаме. Може и да свърши работа, да не знам. Какво е това? Музика. Музика. Музика, аха. What? Аха, музика. Нямам глас. Музика. Този е ненормален. Той не си направи музика с сламка. Раз, два, три, газ! Опа, единия потегли, другия още не може. Какво стана, бе? Не пали. Е, ран-дън-дън-дън. What the fuck? О, не. Това е брутално. Ще падна. Та му го беше запалил преди да се качи. Ужас! Нормално ли е да правим секс на първа среща? Нормално, аз съм симпатичен младеж на средна възраст. Плюс това съм доста известен. Щото брат ме, аз съм номер едно. Нормално ли е да правим секс на първа среща? Айде, давай, ти си малкият чочко! А, не! Приличаше на някаква костенурка, която е паднала по гръб и се опитва да се обърне. Гирекс се разгонил. Поли, Олег, са гей, са това. Лили и мечка! Е, бати откачаното куче. Само бели ми прави се закачи с хората. Ма бате, шо не му слоиш каишка? Абе, кога да му слоим каишка? Рекси! Ева, Рекси! Остави човека, Рекси! Ева, Рекси! Ще да чуе да знаеш. Гле, бати от епаното куче. Когато си прекалил с водката. Когато приятелката ти се събуди с мъжки глас. What up, baby? Демоне, излез, демоне! О, куси! Балончета! Стана на пръшки. Спием и нещо гледам за душих се. А пуши кой идва към мене. И страх. Пожар в Петрич. Страх, разбрах, они почнят да викат. Спием, вода карах една кофа. Спием. Вода вкарала една кофа и изгаснало сигурно. Или пак не. Когато видиш гаджето ти, навън с гаджето ти. Ау, когато имаш две гаджета. Каква изненада. И такива двете си разказват за това колко си добър. Обаче не знаят, че говорят за един и същи човек. Телефона ми е 03 осмици, момичета не ми забили, че имам по-големи сици. А, не се падна! Момичетата с по-малки гърди от неговите гереги, това в момента. А, не! Стига, бе, къв е то от днешния епизод? Дай лапа! Але ще му реже ногтите, аз не би го направил. Прави се на умрял, за да не го изяде. Добра тактика бих казал.
Аз бих го вързал и да му сложа наморник. Оле, майко. Аз е страшничко, бих казал. Okay. Леле, ще продължи. Бах ти психиката, има то човек. Как се сетна? Момчето се оплаши. Яба! Това е добро. Чето мята ще бе. Вичаш да правиш ти салта. Хеликоптер, хеликоптер. Погледни колко ми е красив кръкът. Супер! Наистина ли си мислиш, че ще тичам след него? Миличка, ти да тичаш след мен, пак не можеш да ме настигнеш. Нищо, че е дизел. Погледни колко ми е красив. Лека! А така, когато те мързи да станеш да си изгасиш лампата. Ай, този ли ще го направи? А, той ще си дръдне кучето. Когато си го дресирал да ти гаси лампата, защото те мързи да станеш. Това беше готино. Майко ми, какво прави тази котка, бе? О, бебенцето й! Абе, така няма ли да го убие, като го носи? През врата. Але, лей... Не знам. Остави го където трябваше, ама начина, по който го захапа направо, ще го изяде. Когато ти върнат машинката... Ей, брат, ето ти е машинката. А, мерси много, човек. Най-после. What the... Какво? Нали каза, че използваш машината, какво стана? Ами, да, използвах я. Е, ама, брат, брата ти е още тук, на лицето. Е, да, брат, ама, не съм казал, че ще използвам за лицето си. Топките ли си обръснал, е? Затова просто не си даваш нещата. Иначе добре, че съм аз за чиста в тази къща, че всички като си не ще живеят. Кво е това, бе? Ма какви си тия голи момчета, бе? Ще те плякам, ще те смучиш, ще я доя. Ма тая моята Елизабет Мария с какви се забива, бе? Ау! Маля моята Елизабет Мария, само да се прибере, така ще удуша, че плякането през хрив макарон ще го види. Достатъчно гледах го в този чат. Ужас. Потрес. Достатъчно с интернета за днес. Не мога повече. Па иначе, доста добро парче вади. Аха! Доста добре даже бих казал аз. Аха! Айде, майка и... Иначе добре... И тя май ще зариби някой от нейните. Тя тука седа до приятел ми украинец. Кво става, бе, брата? Здравствуй! Кво се наплашил, бе? Мари, Владимир Путин ми звъни. Браче, вале. Къде отиде, бе? Тя тука седа... Човека се притесни дали няма да го бомбандират и него. Каква ти беше пролата на телефона? Рождената дата на бившата ти. А! Не е това. Още помниш рождената дата на бившата ти. Сгафи! Как да го пробваш дали помни? Това е добро. Малък или голям? Другия въпрос. Малък или голям? Казах другия въпрос. Казах малък или голям? Когато си нагал. Малък или голям? Така като гледам как се тунинговава, май ще е голям. Харесва ли ти как да сготвих? Да, не помня кога последно съм ял нещо по-вкусно. О, наистина ли? Да, но защото имам кратка памет. Иначе със сигурност вчера. Как мъци убива приятелката си. Здравейте, какво ще желаете? Едното ми нещо, като съм на работа. Едно експресо. Еспресо. Бръкна му в здравето. За тук или за изпът? Леко бе, ще изгориш! Абе, Любов, гледай тук какво ми пише някакво. Вземи два бургера от Брутхаус и лав нас и ми е изпратил адреса си. Представяш ли си? Ахаха! Какви жени има на този свят? Айде, Любов, аз излизам. А къде? Ти да не отидеш при она е само. Да бе, да не мислиш, че се продам за два бургера. Има ли някой поръчан два бургера, бе? Аха! Е, заше видиш ти. Жена му Саша го разбие. Здравейте. Магазина за килими. Имате ли нещо по-здраво за детска стая? Колко деца имате? 7. Бая. Направо асфалтирай. Направо асфалтирай, вика. Леле, леле, леле. Вай, адската жига. Направо ще умра. Вай, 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 вай. От какво ще умреш? От жега. Аааа. Не си чу от нещо друго. На китарата, на служебата.
когато не си вред. Се изместихме в този голям апартамент. Когато ловчето излезе, не мога да кажа, че се забавлявам много. Освен когато опознавам съседите. Това започнах да обмислям. Като гледам баяско чая. Представях си как си играем заедно, как си гушкаме. След това се замислих, да пуска косми навсякъде. Аз съм по-зле и от Монг. За това си казах, куче? През трупа ми. Ще изпреставам, че топката ми е куче. Защо ми е истинско? Това е най-тъпото куче. Може би защото е топка. В крайна сметка осъзнах, че вече странно, че шизофрения. Как се изместихме в този голям апартамент, когато... Салам алейкум! Както казва майка ми, ние сме хора със среден стандарт на живот. Как те? Преди стигат до средата на месеца. Както казва майка ми, ние сме хора с... Лоша работа бих казал аз. Мъжете сме 100 пъти по-издръжливи от жените. Много ясно. Жените полегнат, пъстанат, свършат някоя работа. Ние седим... И търпим... Да. Търпим... Мъжете сме 100 пъти по-издръжни. Здрат иска да ти кажа нещо. Не да ти кажа нещо. Кажи ме, Страни. Временна съм. Къде ти беше главата, той, бе? Страни? Ами, на предния капак на колата. Брат. Проблемът ми в момента е, че искам да бъда обвързана, само че не всеки ден. Проблемът ми в момента е, как да стане? Че искам да... Значи няма как да си, съжалявам. We are trying this. Ще пробва това, какво е това? Ау, белезници, ау! Okay, are you ready? Ще има игра тука. I'll be right back. Okay. Саш се връща. Зимон ще е гол или... Yo, boys, I'm here. Let's go into the war zone. Айде! Babe, I'm ready. Аха, чакай ти! Той започна Babe. Играта. Hello? Hello? Ами, съжалявам, ама малко по-късно може би. Ръгам на първа, гумата превърта. Ръгам на втора, бебето откача. Бах ти готиното превключване. Това не звучи добре. Това не звучи никак добре. Май го е напъвало през цялото време. И накрая пръснало турбината. Як шамар, аркадашвар, не мразете гейовете. Всеки гей оставя повече момичета за тебе и взима още един мъж от конкуренцията ти. Як шамар, аркадашвар, не мразете гей... Това е добро! А брат, кой го служи от този знак тук е? Не знам, е, какво означава? Ау, не! Не го казвайте! Ти кой? Знай си, знай си! Умната жена не казва, дошло ми е, ами? Не мога. Умната жена казва, скъпи. О, не! Дойде френската седмица. Не мисля, че някой би имал против от такава седмица. Не се напих на пейката, не. Да спориш, жена е все едно да стрижеш прасе. Вълна няма, крясъци много. Да спориш... Ами хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте. Разчувайте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!